Боже, ние те молим да бъдеш на това место, да вложиш Твоите думи в устата на проповедника, Боже, да докоснеш всяко едно сърце, Господи Боже. Благославяме Те и Те обичаме, Господи. Ние сме тук заради Тебе, Боже, за да Ти се поклоним. Благодарим Ти за всичко, което Ти си направил за нас. Независимо, че ние не осъзнаваме, Господи, всяко нещо. Аз знам, че Ти имаш планове за всеки един от нас и за бъдещето, Господи. За да ни дадеш бъдеще и надежда, Господи, за всеки един от нас, Тато. Благодарим Ти, че Ти ни приближаваш към вечността. Благодарим Ти за всички обещания, които си обещал в Твоето Слово, Господи Боже. Покланяме Ти се, Боже, обичаме Те, Боже, величаем Те, Господи. Благослови Твоята църква навсякъде, където да се събират в Твоето име, Боже. Дай много благодат, Господи Боже. Изпрати много работници, Господи. Нека църквата Ти да се умножава по цялата земя, Господи Боже. Нека всеки срам от всяко сърце да се премахне в името на Исус Христос, защото Ти си Господ, който не искаш никой да се срамува от Твоето име. Молиме Те, Господи, за това. Молиме Те, дай ни осъзнаване в сърцето и в душата, Господи Боже. Защото, Господи, ние сме толкова благословени с това да Те познаваме, Боже. Благодарим Ти, Боже. Благославяме Те. Амин. Добър ден на всички. Ако сте изненадани, че съм тук, аз не по-малко от вас съм изненадан. Обаждам се на Петю, питам: Петю, какво правиш? Работя. Какво работиш? Пъклон. Къде е? В Добрич. Викам: И тогава разбрах, че аз трябва да съм тук. Бог да ви благослови. Много хубави съдържателни песни и тая песен като роза стъпкана в пръста, както и другата, че никога няма да разберем цената за нашата свобода, ми напомнят за една приказка на английския писател Оскар Уайлд. И тая приказка се казва "Славят и розата". И там се разказва как един Славей надникнал през прозореца на дървото, което стоял. И той видял един беден студент, който бил много отчаян. И този беден студент бил отчаян от това, че не може да подари червена роза на бала на любимата си. И той бил толкова отчаян, че Славей се съжалил и той казал: аз ще ти дам червена роза. И тогава Славечето каснало на розовия храст и започнало да пие. И като пиело, притискало тялото си в един от тръните на розата. И колкото повече по-силно пиело, толкова по-силно притискало тялото си. И тръна се забила в плътта му и розата почнала да се обагри в черлемо. И накрая се станала една прекрасна червена роза. Но края на историята е трагичен, понеже тая роза е била наистина стъпкана, пренебрегната. По същия начин има хора, които, когато чуят благата вест за Исус, те просто го отхвърлят и стъпват жертвата, която Бог е предопределил за нашето спасение, и стъпват в краката си. Което, разбира се, е трагично. Нашия живот, след като повярваме, от начало до край е свръхестествен. Понякога ние вършим, не понякога, много често вършим естествени неща и си мислим, че се движим в естественото, но това не е така. Защото Петър казва: едете ли, пиете ли, нещо ли правите, всичко вършете за Божия слава. Така че дори в тия неща нашия живот е свръхестествен, защото когато благодариш на Бога за храната, това е нещо свръхестествено. Ти показваш, че имаш връзка с Създателя на Вселената. И когато правим нещо със съзнанието за Бога,
тогава ние живеем този свръхестествен живот без дори да подозираме. Понякога се караме или правим други неща, но ние не ги правим със съзнанието за вярата си в Бога. Когато се караме, нима си мислим, че угаждаме на Бога. Не, разбира се. Тогава просто излизаме от Божието присъствие. Няколко думи искам да кажа за съжалението. Днес много се говори за съжаление. И християните си имат една представа, повечето, че съжалението ще дойде с Бог ще слезе и ще започнат масови изцеления, проповядване на Словото, масово спасение на хора. Но има един друг начин, по който си мисля, че Бог ще дойде. Днес много християни има, които не са удовлетворени от начина, по който живеят, защото те усещат дълбоко в сърцето си, че Бог има нещо много повече за нас от това, което правим. И тия хора се увеличават все повече и повече. И в тях идва глад и копнеж за Господа. Те започват да търсят лицето Му. И все по-усърдно започват да го търсят, защото аз вярвам, че този глад е сложен в нас, в сърцата ни, идва от Бога. И идва време, когато Бог, вярвам, че ще посети и това съжаление ще дойде, но то ще дойде с изобличение първо. Вярвам, че първо Господ ще изобличи хората за грях, дори и християните, и то не за конкретен грях, но за начин на живот, за това, че през годините ние сме се отдалечавали от Него. И покаяние, защото скръбта по Бога води до спасително покаяние, казва Словото. И вярвам, че другите неща, като знамения, чудеса, проповядване на Словото, те ще следват това слизане на Святия Дух. И аз съм насърчен, защото Бог ще дойде по Неговия начин, а не по начина, по който хората го очакват. И друго, което искам да споделя, е, че Павел казва, за нас смъртта е придобивка. За мен смъртта е придобивка. Скоро гледах една снимка в Фейсбук. Един християнин в Ирак е осъден на смърт. Предполагам заради вярата си. И снимката показва как той е на веселото. Примката е сложил на врата му, ръцете са вързани отзад, а лицето му сияе от радост. Просто това не може да се скрие. Много от християните са умирали с радост и това не е някаква лудост, а те са умирали с радост, защото са отивали при своя Господ. И Павел сам казва, че за мен е по-добре да бъда отстранен от тялото и за да бъда при Господа, но за вас е по-нужно да съм в тялото. Кое да избера, не знае. Поставен съм между двете натясно. И Бог ни е дал дух на страх, да се страхуваме, а тая радост прави силно впечатление, защото хората не могат да разберат това. Чел съм за Нерон, който е бил един от най-големите гонители на християните, как той ги е изгарвал на клада. И те са виждали, че тези хора умират с радост. Въпреки болката, въпреки всичко. И той е ходил и е разглеждал труповите след той. И е бил очуден от това блаженство, от тази радост, с които тези хора са умирали заради Господа. Другото, не само, че християните не са се бояли от смъртта, не са се страхували, но те са искали да отидат на това място, защото са знаели наградата, колко голяма е наградата, която ги очаква. Спомням си Павел, когато искаше да отиде в Рим и слезе пророк, и който казва, че там го очакват вързване и скърби. И
църквата, на която служеше тогава, плачеха и казваха, не искаха да го пуснат. И той каза, какво правите вие да ми съкрушавате сърцето? Защото аз за Господа съм готов и на смърт да отида. Християните просто са искали със смъртта си да прославят Господа. И затова Петър каза, аз не съм казал, че е недостоен да бъде разпънат като своя Господ, и той е поискал да бъде разпънат надолу с главата. Също ако четете Евреите, значи християнина във всеки един момент може да призове Бога за помощ и да бъде избавен от смъртта. Защо е казал това? Когато Исус, Петър се опита да го защити, юдеите отидоха да го хванат и Петър извади нож и отсече ухото на първосвещеника. И Господ се обърна към Петър и му каза, прибери ножа в ножницата, защото не мога да се примолен на отца си и то още сега би ми изпратил 12 легиона ангели. Господ по всяко време може да се защити и това е нещо трудно, когато можеш да се защитиш, да не го използваш, а да гледаш крайната цел, призива. Бог е създал човека праведен. Сега ще отидем нещо. И той го е създал по своя образ и подобие. Пише, че по Божия образ Бог създаде човека. Един от най-големите дарове, това е свободата, това е правото на избор. Няма друго същество в Вселената, което може да избира. Това е дарено на човека. Това е Божий дар. И точно атаката на Сатана е срещу този дар, избора. И той използва различни приеми. Един от тях е да излъжи хората, да ги заблуди, за да направят те неправилни избори. Той се страхува от това човека да може да направи своя правилни избори, затова използва заблудата. Значи тогава, когато и в Едемската градина, той излъга жената и тя избра да наруши Божията заповед. И оттам се случиха трагични неща, които са достигнали и до нас и още. Когато Господ беше в пустинята и той пости 40 дни и най-после огъня. И тогава дявол му каза, ако си Божий син, кажи на тези хлябове, на тези камъни да станат хлябове. Имаше ли нещо лошо в това? Той беше Божий син, той беше Бог и той можеше да направи това, да направи камъните на хлябове и да се нахрани. След това Господ му отговори, писано е, че не само с хляб ще живее човек, но и със всяко слово, което излиза от Божиите уста. След това дявол му каза, ако си Божий син, хвърли се, той го заведе на храма, на крилото на храма, хвърли се долу, защото е писано. Ще прати ангелите си за теб, на ръце ще се дигнат, да не би да удариш на камък ногата си. Можеше ли да го направи това? Можеше. Бог щеше да го остави, нямаше, защото той беше обещал. Други случаи, после ще кажа общо кое е. Давид пише в Стария Завет, къде беше точно, в Левит ли беше, къде беше, не мога да се сетя, пише, че Сатана се повдигна против Израиля и подбуди Давид да приброи людите. Какво лошо имаше в това да приброи Давид Божия народ? Само Бог го беше карал няколко пъти да брои хората. А сега се казва, Сатана го се повдигна и военачалника Йоав му каза да не прави това, но царската дума наделя над Йоавовата дума и той приброи хората. Общо във всички случаи, че дявола искаше да подбуди първо Исус да му се покори, защото ако той беше направил камъните на хлябове, той се покоряваше на дявола, защото дявол му беше казал направи ги, не че той не можеше. Давид също. Давид просто беше подбуден от Сатана да направи това. В Новия Завет имаме много такива случаи.
И когато Петър взима да мъмри Господа, Господ казваше, че той трябва да пострада, да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. И Петър го взима и му каза: Господа ти се смили, това никак няма да стане с тебе. Тогава Господ се обърна и му каза: махни се зад мене, Сатана, ти си ми съблазън, защото не мисли за човешките, за Божиите неща, а за човешките. Това беше една война. Дяволът се опитва винаги да попречи да изпълни Божията воля. Да изпълни Божията воля. Знаеш ли дявола кой е Исус? Знаеше. Много добре знаеше. И трепереше. Защо казвам, че знаеше? Защото те нечистите духове се кланяха на Исус и казват: ние те познаваме кой си ти, Божият свят, как беше точно, Божия светият, как беше. И той по всякакъв начин той се опитваше да му попречи. Но той не можеше да направи това. И дявол нямаше избор, понеже Исус ходеше и проповядваше благовестието. И лукавия се страхуваше своята власт. И това се изявяваше чрез фарисеите. Те казваха: какво правим ние? Целият свят отиде след него, а ние не марим. Тоест, ние не обръщаме там внимание. Целият свят, казва, отиде след него. Така че ако Исус не беше умрял на кръста, той щеше да продължи проповядването. И щяха да се спасяват масово хора. И той беше вече взел властта на дявола. И дяволът беше разярен и се страхуваше от това нещо. И през цялото време той го атакуваше, опитва се да го накарат да направи на малка грешчица да му се покори. И на малка грешчица да го накара сам да се защити, защото той имаше сила в себе си, Господ. В Евангелието Йоан се казва, че когато дойдоха да го арестуват с сопи и с ножове и питаха: кой е Исус? Той каза: аз съм. И като каза аз съм, те се дръпнаха и паднаха от силата му. Във всеки един момент той можеше да се защити. Но когато Петър отсече ухото на първосвещеника, Господ му каза: чашата, която ми дава Отец, да я не пие. Той имаше мисия, имаше цел и той следваше до край тая цел. Всички тези неща са показателни, защото в нашия живот ние често сме изправени пред различни изкушения, за да бъдем, и целта е да бъдем отклонени всъщност от целта, която Бог има за нас и да ни изкара от това. Значи Господ Исус казва: аз съм пътя и истината и живота. И никой не дохожда при мене, освен чрез Отца ми. Хората в този свят са тотално заблудени, защото те нямат. Този свят предлага да избираш между лъжа и лъжа. Четох един продавач отишъл, казал в един магазин и казал, купувач, и казал: искам яйца. И ма казал: добре. Ама искам, каза, аз да си ги избера. И как ти да си ги избереш? Тъй, като на избори. Като на избори, ето купете яйца, избирай. Което значи, че той няма избор, нали? Кого да изберат? Хайде малко за избори да говорим. Те минаха, няма нищо. Малко няколко думи за избори. Кого да избера? Обединени патриоти, които лидера на единия, те нали са 3 партии там, не знам дали гледахте по телевизията, една жена седнала и то отиде да я дърпа и да я гони. Първо, тези хора упражняват право на глас, което им е дадено от нашето законодателство. И никой няма право да ги спира. Ако искат турците да не гласуват, да променят закона. И
и да кажат, нали, на българи, на хора с българско гражданство, живеещи в чужбина, нямат право да гласуват, няма никакви проблеми. Но тия патриоти, как могат да гласуват за тях, след като те нарушават законодателството? След като те отиват и буквално плюят в закона, нали? Не се съобразяват. ГЕРБ, който постоянно го обвиняват за корупция, и БСП, която е наследница на Българската комунистическа партия, която след 45-та година избила 300 000 човека. И интелигенция, и способни хора, и така нататък. Кои бяха другите? Да. Мисълта ми, че това е като с яйцата. Ти нямаш избор. Ти трябва да избираш между лъжа и лъжа. И ти нямаш избор. Но ние благодарим на Бога, че ние сме избрали истината. А истината е Исус Христос. И Той ни е просветил. Просто ние виждаме къде вървим, защото Бог ни е осветил и ни е дал духа си. Миналия път намерих записките и не можах да ги прочита. А сега въобще не мога да намеря къде са. Има някакво развитие, обаче то сякаш е тъй негативно, ама на този тефтер писах аз. Да, това е. Както де, някъде съм писал, обаче къде не се знае. В последно време в нас вярвам че Господ работи в сърцата ни и в нас идва все по-голямо желание да сме с Господа, да обичаме Господа, да обичаме на ближните си, поне в мен да има такъв купнеж, да живеем в една пълнота. И аз вярвам, че Господ ще дойде в пълнота в църквата. И вярвам в тия чудеса и знамения, които са нещо естествено и трябва да следват вярвайте в Него. Още ми за днес това е, което исках да споделявам. Основно ми впечатлява това, че Господ е създал човека с право на избор. И Сатана по всякакъв начин се опитва да пречи ние да направим правилния избор. И с това Господ ни е показал истината, за да можем да избираме. Другото, което е, че да осъществиш, да реализираш този избор, ти трябва сила. И Господ ти дава свръхестествена сила, за да можеш да избираш между добро и зло. След като разпознаваме, живеем в тежки времена, много тежки времена. Гонение има. Вие чувате за Ирак, Сирия. Например, една жена Лиена се казва, тя е сирийка. И тя казва така, ние се молихме за съживление. И очаквахме съживление. Те са го очаквали по определен начин това съживление. Но всичко е станало по съвсем друг начин. Тя каза, започна войната. Обаче в тая война много хора, християни са се утвърдили, вярата станали са непоколебими. Крайната цел на Господа е да работи в нас, чрез духа си, чрез нещата, които допуска в нашия живот и да я направи непоколебими. Защото вярата на всеки го ще дойде ден, когато ще бъде изпитана. Затова и апостол Павел казва да вземем Божието си оръжие, за да устоим в злия ден. Ето тия хора са живели един спокоен живот, много от тях са били добре и материално в Сирия и в един момент идва войната до там, защото хора няма какво да ядат, едели са трева и така нататък. Но както и живота на апостолите, и живота на християните през вековете много пъти е бил изпитван.
И интересно е, че в Евреите пише, че това, което хора вярващите са постигнали чрез вяра, угасяха силата на огъня, жени приемаха мъжете си възкресени, други бяха с мъки мъчени, с трън притрити, и те каза, не приемаха да бъдат избавени, за да получат по-добро възкресение. За какво става въпрос? Става въпрос за хора, които пред лицето на смъртта, те не само не са страхували, но те са знаели, че ще получат по-добро възкресение, награда. Ние служим на Бога, обаче много рядко си мислим за наградата, която ни очаква. Апостолите са знаели за тая награда и те са стремели към нея. И Павел казва, всички тичат на игрището, но един взема наградата. Така тичайте, защото да я получите. Значи той не е пренебрегвал наградата от Господа и аз вярвам, че щом той не е пренебрегвал, наистина не е за пренебрегване. И това за него е било един голям стимул, защото казва на друго място, няма да позволя никой да ми отнеме наградата в ахайски места. Безкрайна е мъдростта на Господа. Има нещо, което звучи шокиращо, но това си е истина. В Христос двата отдела стават едно. В Христос човек и Бог стават едно. Не знам как го разбирате това, но това е нещо велико. Защото Христос е човешкият син, също каза, от сега ще видите човешкият син, стоящ отдясно на силата. На друго място казва, аз съм Божия син. В Христос човек и Бог стават едно. И ние имаме да изминем път. Йоан казва, дечица, сега не знаем още какво сме, защото не е станало явно. Но когато стане явно, знаем, че ще бъдем като Него, подобни Него, защото ще го видим както е. И това е една голяма надежда и аз нямам думи просто нямам думи, с които да изразя това, което Господ ни дава, това велико чудо. Когато гледаме обстоятелства обаче, ние не виждаме да сме богове. Когато гледаме живота си, не виждаме да сме подобни на Христос. Но Христос е видял нещо, Той е сложил нещо в нас, Той е положил вечността вътре в нашите сърца. И Той е започнал дело в нас и Той ще го доведе до край. Когато гледаме обстоятелства, много често ние виждаме едни провалени хора. По същия начин гледаше света на Исус. Той представяше себе си за цар. Не сте ли се замислили защо се подиграваха на Исус? Дали? И те можеха да го убият за луд. Аз представете, аз да тръгна с Силистра и да кажа, аз съм цар на България. И да се разхожда и да проповядат на улиците, аз съм цар на България, аз съм Господ. Те ще затворят улица. Даже няма да затворят, ако не съм опасен, но те си ходят по улиците, никой няма ми връща внимание. Обаче защо Исус го подиграваха? Защо му облякоха червена мантия, сложиха му трънен венец и заплюваха го, удряха го и казаха, Христе, познай кой ни удари. Защо беше необходимо всичко това? Защото дявола във всеки един момент искаше да го изкара от равновесие, да се разгневи, да направи нещо, с което да се защити. Това беше война срещу Христос. Той издържа всичко обаче до край. Не само смъртта. Подигравките също бяха стратегия на дявола, за да го изкара от равновесие. Да се подиграваш на Бога и то на Божия син да го удреш, да го заплюваш, да му сложиш трънен венец. И тая война продължи до последния момент. Значи той беше на кръста
И тогава му казаха, ако си Божия син, слез от кръста. Това е същото, което дявола му говореше, когато беше заведен Исус в пустинята да бъде изкушаван. Това е същото нещо, което му каза, ако си Божий син, направи камъните хлябове. Ако си Божий син, слез от кръста. Другия е избавил, а себе си не може да избави. Всичко това до последния момент, в болките, когато Исус изпитваше силни болки, физическа болка, още продължаваше атаката на дявола, за да го изкара от равновесие. Можеш ли да слезе от кръста? Можеш. Къде ще да бъдем сега? Сигурно Фадър. И тъй, в Исус, човек и Бог е едно. Това е първоначалният план на Бога за човека, който Адам провали с това, че се ядоха от дървото за познание на добро и зло. Защото Павел казва, говори за първия Адам, говори за втория Адам. Втория Адам, това е Исус Христос, който беше по образа, който е по образа на Бога. Това е първоначалният замисъл на Христос и Бог възстановява всичко, първоначалният си замисъл, независимо от телата на Сатана. И не само това, но Той ни е дал власт и казва, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и Той ще бяга от вас. Значи, тъй както се гледаме тук, ние имаме тая власт да се противим на дявола. И тая власт Той да бяга от нас. А Той е княза на този свят. Не понякога, но често ние не можем да осъзнаем властта, която имаме в Христос. И Той ни е дал, като ни е дал власт, Той ни е дал, за да я практикуваме, не да се стои в нас. И тая власт не се изразява в това махни се Сатана или разни такива работи. Тая власт е една вътрешна сила, която има във всеки един от нас. Вътрешна сила, която ни води към освещение, към победа над греха. Иначе, като погледнем назад, не виждаме кой знае какво се е случило. Обаче, ако се замислите, че сега е много по-лесно, аз вярвам, че е така, когато сте повярвали, сте имали проблеми, нали? Осъждение, клюкарство, не искате да го прави като и нещо, но то идва и пак идва. Обаче, като минат години, виждате, че това нещо все по-лесно може да го контролираш. Ти придобиваш власт, защото Бог ти е дал дух на себеобладание. Придобиваш власт над греха. Вярно ли? Има ли такова нещо? Да. Все по-лесно ти става да казваш не на греха. Усещаш кога идва осъждение. И ти си казваш, аз няма да осъждам, аз не искам да осъждам, това не е от Бога. И преди си искал да го кажеш, обаче не си можел да се спреш, но сега може да се спреш. И това